да прирежаме с какво почка, паяз, гранитограс, както ме рисуваме, както ме чертаме, с коя редостоя се трябва да се използваш. 40 лева. Тъкмо бях решил да купувам фиданки и се оказа, че съм си забрал документите, парите вкъщи. Даже взех пари на заем да купа храна за кутарунгелите от Долни Богров. Това е второто клипче, което правя тук. Голям пазар. Аз за втори път идвам тук. 5-6 години съм идвал. И съм много въодушевен. Орехи 20 лева килограма. Браво. Кирки, лопати, брадви. Наново ви развезвам тук, за да имате представа. Всичко това е ненужно. Хора с мерцеси. И като им погледнеш физиономиите. Слънцето грее за всички. Това число и за Деп Люб. Така ни продават и нас. Битаха продължава не само тук. Значи, само се позамислете, че ние отглеждаме животните, за да ги използваме и не си задаваме въпроса, защо ни отглеждат нас. Ние си въобразяваме, че сме еманация на природата, а всъщност сме наказание на тая природа. Всъщност тук е... Ние сме болест на тая природа. Изсекахме, ограбихме... Едем е гътне, тоя. Насрахме я. Превърнахме я в битак. Драги мили, мои съселени, купете си семе. Тапети, покривки. Вижте, финалите. Това да ти легне в леглото. Здрасти. Поправи. Разнасям разни работи. Котешка храна. Що снимаш? А, снимам бе. Що снимаш? А защо не? Забранено ли? Забранено е. Да. Айде, приятен ден. Защо? Къде? Жив и здрав бъди. Чао.
че съм си забрал парите. Погледнете тази. Лошилища. Лоши сънища. Препарат регент отрова. И напускаме това място, което изкарах 1-2 часа приятно и интересни, като стар битака бия. Ей, тук ти дичи направо това. Бро. До следващия клип. Чао, чао.